С промените в закона за БНБ, служебният премиер, който може да бъде шефът на БНБ, на Сметната палата и омбудсманът, могат да вземат политически длъжности и да се върнат на работните си места след провеждането на изборите. Според Кирил Петков, ГЕРБ, СДС и ДПС са неформална коалиция, която ще управлява и след изборите. Както се едно, че аз да кажа с генерал Атанасов и с Христо Иванов, няма да управляваме заедно. Не, ние сме заедно, защото сме една коалиция. В техния случай те са неформална коалиция, която ще управляват заедно и след това. Последното нещо, което искам да дам всъщност пак по темата за истината, не може, няма как да казваш, аз не знаех какво пише в Конституцията. Ти си най-голямата политическа партия в парламента. Ти наказваш на своите депутати, гласувайте, натиснете бутона. Това с идеята, аз не знам кой преговаря с другия отбор, четирите дами те преговаряха, аз не знам кой е Калин Стоянов, аз не знам какво пише в Конституцията, стига толкова. Съпредседателят на ДПС Делян Пеевски коментира, че е твърде рано да се говори за резултати от изборите. Той беше категоричен, че партията му няма да участва в съставянето на служебен кабинет. Това си е отговорност на господин Главчев. ДПС, ако някой бъде поканен, няма да приеме. Ние сме казали, защото не искаме. След изборите ще решиме вече какво ще правиме. Нека да видим кой колко ще вземе. На хората, на кой ще гласува доверие, рано е да се говори. Не мога да предопределяме вота на избирателите. За споровете около съставянето на Конституцията, Певски уточни, че текстовете, касаещи служебният кабинет, е ясно кой ги е предложил и визира Христо Иванов.